Видяхме рекламите, без които не можем. Вие сте много с предаването "Споделете с мен". Аз се казвам Георги Бедников. За тези от вас, които по-късно са включили своите телевизионни приемници, ще кажа, че изпращам енергия, с която може да направите проверка за наличието на негативна енергия на вашите тела, съответно вашите домове, и със снимка на ваши брат, сестри, майки и бащи. Казвам го по-набързичко, защото все има хора, които не са разбрали, все има хора, които по-късно са включили своите телевизионни приемници, и накратко да обясня. За да направите проверка на вашето тяло е необходимо да сложите ръката на слънчевия спит, да задържите продължение на няколко минути, не повече от 5, защото на 5 минути се изключва. Много от вас ме питаха какво значи изключване на енергията. Просто проверката, която си слагате ръката на стомаха, ще трае максимум до 5 минути, на 5 минути се изключва автоматично, за да не се натоварва тялото и пък да продължавате да смятате, че по някакъв начин се изчистват телата. Можете да направите повторна проверка, но трябва да си махнете ръката, да мине поне около 3-4 минути период, за да може наново да получите този вид енергия, с която да направите тази проверка. Поставяйки ръката на слънчевия спит, ако усетите тръпки, пулсация, дискомфорт, едно приятно усещане, това означава, че в тялото имате наличие на негативна енергия. Когато тялото ви е чисто, ще усетите една приятна топлина, която ще обхване цялото ви тяло и ще ви отпусне от нервното напрежение, което сте преживяли през целия ден. По същия начин може да направите проверки на дома, като си поставите ръката на стената. Ако има наличие на негативна енергия, ще усетите тръпки, пулсация, дискомфорт, едно неприятно усещане, което ще натоварва тялото ви и усещането е доста така неприятно. С снимка може да направите проверка на ваши брат, сестри, майки и бащи, но снимката да бъде персонална. Хващате снимката с два пръста в ръката, задържате я в продължение на няколко минути. Ако усетите от снимката тръпки, пулсация, дискомфорт, неприятно схващане по ръката по някого, това означава, че лицето, което проверявате, е с наличие негативна енергия. Когато то е чисто, ще усетите една приятна топлина от снимката, което е показателно, че няма наличие негативна енергия. В първата част говорихме за духовете, но преди това искам да кажа на тези хора, които се сърдат и пишат тук, прочетах доста неща по време на рекламите, че някакъв се е правил, че не пускам зрители, защо не ги пускам, че имаме спешни неща да коментират. Като има някакви спешни неща, има бърза помощ за тези неща, това мога да отговоря на зрителите, които се възмущават, че не пускам зрители в ефир. Само ще ви кажа едно, че предаване правя от 99-та година, декември месец. Колко години са това? 15 години. За тези 15 години, 2 пъти седмично имам предаване и мисля, че достатъчно съм се доказал на хората, които са ме гледали през годините и след това. Сега има неща, които трябва да ви кажа, има неща, които питате, искате да говоря, не мога да на всеки го да угодя, но като цяло е по-добре да ви кажа някои неща, отколкото да си дискутираме и да говорим пред толкова много зрители за вашите проблеми. Тези неща мисля, че са доста лични и можете винаги да намерите да разговаряте с мен, ако толкова са спешни. Никога не съм отказал и дори след предаването, и сутрин, и след обед между 16 и 18 часа. Никога не съм отказал, стига да съм свободен да дам някаква консултация и да дам някакъв съвет, що годе. Но сега в ефир да ви се доказвам колко съм добър като ясновидец, мисля, че не е необходимо просто. Поне аз така сметам, че вие като тези от вас, които не са ме гледали и които не знаят за мен, няма намерение да се доказвам. Всеки сам избира човека, при когото да потърси помощ и пък при когото да се обърне за такава помощ. Да продължа темата, която исках да ви казвам и да говоря. Тази вечер говоря за смъртта, защото много от вас питат за тези неща. Това е една от категориите на често зададени въпроси. Първата категория ви казах се интересувате за магия и за проклятие и тем подобни неща. Вече на баланс тези неща, които говоря тази вечер за духове, за смъртта, за обсебване от духове, и другата категория, която се изравнява по ваши въпроси, това са и болните неща, и болните трепети, но днес ще говорим изцяло за смъртта, какво става с човешкото тяло след като човек се отиде от този свят, от момента, когато затваря, захлопва очи и спира да работи сърцето. Казах ви в първата част, смъртта се разделя на няколко етапа, както ви казах и след когато човек почине, на следващия ден виждате как му набола брадата, особено когато е мъж, доста солидно и бързо расте, косите растат, ногтите растат на ръцете, на краката. Това означава, че освен това, че човек е напуснал този свят вече физически, не може да говори, не може да се движи и сърцето е спряло да работи, остава и друга материя, която е процес на разпад, както атома, който е в атомния реактор, има процеси на разпад и след това, когато вече излезе в атмосферата, много години му трябва да може да се разпадне. По същия начин и човешкото тяло, само че не му трябват много години,
Трябват му дни, седмици, за да може окончателно да бъде капсулована и тръгна самата енергия да бъде събрана във вид, който вече трябва да се предостави на място, където трябва му отредено да отиде, да чака и пък да се преражда и пък да отиде на друг свят, друга земя, по друг начин на действие и пък нещата, които много трудно може да разберем, пък и никой не се е върнал от другия свят да каже какво е станало. Това е една човешка загадка. Много учени се борят да разберат тази мистерия, да изследват смъртта на човека, но още много са далеч от нещата, които се случват с физическите неща и химичните неща, процеси в човешкото тяло, след като настъпи този необратим процес за дадено човешко същество. А и много малко хора знаят, че човешкото тяло, един човек по естествена смърт, дори и по ненормална смърт, катастрофа и пък нещо, което болест, заболяване трябва да напусне този свят, човешкото тяло се подготвя може би около 20 дни преди да напусне земния си път. Сега някой ще кажат, глупости говориш, Жоро. Елементарното нещо, много от вас има и болни хора в къщи. Много хора са починали кой от рак, кой от инфаркт, кой от инсулт, от тежко заболяване, бъбречни истории, те подобни неща, чернодробни заболявания, да не говорим за видовете болести, но като цяло, ако сте наблюдавали и хората, които са на его, тези, които си отиват от този свят, между 20 и 30 дни преди да напуснат земния си път, те спират да се хранят. И пък ако не спират напълно, почват яде ми се леща. Ти му направиш леща, вземе една лъжица, гребне, остави и казва, не искам повече, благодаря ти, яде ми се, еди какво си. Ти му правиш, той пак чупне малко, остави го и все по-малко почва да се храни до момента, когато спира да се храни. Това е първият признак за една подготовка. Сега някой ще каже, тези, които загиват при катастрофи, тези, които загиват при нещастни случаи, винаги при тях има ситуации, които се случат в продължение на около 20-30 дни преди смъртта на дадения човек. И много често, дори с хората си говорим, да речем, имаше катастрофа на един моторист, който се размаза с мотор много жестоко. Неговия баща и майка идваха при мен да говорят с мъртвия син. И когато разговаряхме с тях преди това, те самите казаха, нещо, чувствахме, че с това момче се случи. Неговото държание, неговото поведение, както беше буен, агресивен, такъв рокер, изведнъж стана някакъв мил, мамо, какво, почва да ме целува, баща си се държи така по-добре, с сестра си нека си намери, видяхме някаква промяна в него и мислихме, че нещо за добро, което въпреки, че постоянно му се карахме, винаги имаше някакви такива напрежения, буен нрав, характер, някаква промяна се случи. Казвам ви, ние от случаите, които така като пример мога да ви дадат, така и при други хора, имал съм случай с една жена, която е пред развод. И дори си имал и дата насрочена за развод. Мъжа в къщи, както е бил такъв нервен, както имал връзка с друга жена, изведнъж се променя в къщи и казваме, аз защо трябва да се развеждам, за какво ми е тази жена, почва да говори по друг начин, каквито скандали правил с жена си, каквито и не е щуроти, каквито не е изцепки, изведнъж започва да се прибира в къщи на време, изведнъж започва да става по-мил, да почва да купува подаръци и жената тъкмо се чудила да си оттегли молбата за развод. Това не е някаква къркаджийска история, само и само да прекрати бракоразумното дело и изведнъж човека го покосява инфаркт. Инфаркт на место в банята и се отива от този свят. И именно след смъртта на този човек, без значение дали тази смърт е предизвикана с черна магия, както беше в тази ситуация, без значение дали е предизвикана по естествен път или по забояване, факт е, че около 20-30 дни преди да се напусне този свят, човек се променя коренно различно. Дори съм имал хора, които са били много лоши, като свекърва, да речем, една жена пък от македонския край, около Благоевград, там Сандански, в едно село живееше, казва, свекърата каквато беше лоша, постоянно ме кълнеше, постоянно ти си еди каква си, ти си не знам си каква, и изведнъж казва, започна така да казва, дъщеря, ти си добра снаха, ти си грижиш добре за сина ми, добри деца отгледа, защо толкова време те навиквах, толкова години,
И аз гледам така и казвам сега, при тези щурти, които ми правиш толкова години, те дрехи ми резата, не знам какво правите, не знам какви щурти, да развеждаме, да събираме, какви не глупости направи още преди да се ожениме. И изведнъж стана такава мила, почна да се държи добре с мен и се чудех дали тази жена нещо не е всичкия си. И изведнъж инсулт, първи, втори, трети, за един месец отиде тази жена и стигнахме до извода, че нещо има, което... И именно това беше места, за да нарочно ви изказвам тези случаи, за да може да разберете, че винаги има нещо, което на самия човек той не го осъзнава, той не го усеща, но околните винаги могат да хванат нещо, че става с този човек. И много често, особено хората, когато са обсебени с черна магия за смърт, някои хора се усещат и казват, с този човек стана някаква промяна, която не е нормална, трябва да видим какво е положението, да видим нещо магия, да видим нещо, особено когато е в отрицателен аспект, се случват нещата, почват хората виждат някаква промена, аномалия в човека, защото както може да е както ви дадах примери за лоши хора, които се променят в добро, така има хора, които са добри, били са добри съпрузи, добри хора, изведнъж стават агресивни, буйни, казват отвътре нещо ме раздира, нещо не се чувствам комфортно, нещо, клинично са здрави. Лекарите казват, нищо им няма, ходят, правят изследвания. И тогава, ако има намесен на външна сила като магия, може да е фактор да се хване на време да се прекъсне. Но ако не се хване, не се прекъсне и дори да няма външна намеса и вече да има, както казват, до толкова му е писано да живее, в един момент получава я инфаркт, я нещо, което катастрофа и пък нещо нещастен случай се случва с този човек, но при всички случаи резката промяна на даден човек в неговата психика, в неговото съзнание, в неговото поведение може да е предизвестник, че този човек скоро напуска тази земя. Това е фактора, по който показва преди смъртта на човека, че нещо се случва и това винаги има подготовка. Казвам ви, това е процес до около 30 дни. Айде да не казвам 40 прекосиви, но както има 40 дни след смъртта се правят ритуали, така обикновено и 40 дни преди човек да напусне този свят стават някакви аномалии, някакви неща. Казвам ви, че до 40 дни може да се случат тези периоди на цикличност и неща, които се правят. Това и хората понякога правят курбани, за да не се повтарят тези неща, които са се случили, беди и такива сътресения. Но говорим за напускането на човешкото тяло. След като човек си отиде, излезне главната материя от неговото дух и съзнание, мисловност като енергия, тя очаква до 40 дни да събере и останалата част от цялата структура на човешкия разпад като енергия. Енергията се събира, нищо не се губи. Това го спомнете от мен. Като информационен поток за неговия живот на дадения човек, за това какво е вършил, какво е правил, какви щуроти е правил целият живот. Затова някои казват, като изпаднах в кома, целият живот ми мина като на филм. И обикновено хората, които почиват и отиват в този свят, особено последните дни, когато изпадат в агония, наблюдавайки и тежко болни хора, почват да говорят несвързано, почват да казват, ето го, симия Господ, имал си ми такива случаи, хора казват тебе. Цял ден моя баща казваше, този човек с бялото това е Господ, той е дошъл. Ние казваме, спокойно татко, никой не е имал среща. Други казват, ето баба ми дойде, и пък майка ми тук прави, какво прави, какъв е той кивин под краката ми. Има много такива случаи, мога да ви разказвам стотици, ако не хиляди случаи на хора, които са случили такива преживявици и тези хора, които ги споделяли на техните близки, защото като почина даден човек, едно, че болката е голяма и страданието е голямо, хората почват да вече създават един въпрос, какво предизвика тази смърт, какво правеше този човек и затова тези неща им се запаметяват и казват, да, той един-два дена се мъчи човека, говореше несвързано, езика му надебеле. Възрастните хора казват, да, на той вече му надебелява езика, значи си отива този свят, по това разбират и възрастните хора, че този човек напуска земния си път. Това са едни стари такива поверия, митологии, които хората обикновено годините и самата практика и това, което се видели през живота, учи и се предава от поколение на поколение. Но, както ви казах, човек се подготвя, отива в този свят и когато се събере неговата цялата енергийна структура от тялото, което напуска, казах ви, пропуска първите 24 часа потока много обилен и силен
Много учени правят изследвания с какви и не апаратури, но нямаме такива апаратури, които да изследват целият поток от мъртвото тяло, от процеса на спиране на биене на сърцето, процеса до когато мозък вече спира да функционира, да ще спира да функционира на първия час и пък понякога може и 2-3 дни да работи самия мозък, да издава импулси и енергия. Това са го хванали очевидните и се е доказано, че понякога на всеки човек, когато се отива в този свят, по различен начин спират функциите на работа на мозъка, на отделяне на енергия, на работа. Може би и мозъка подготвя самото тяло за събиране на останалата част от енергията и да се акумулира на мястото, където трябва да бъде. И затова около 40 дни се палят свещи, затова 40 дни се спазват определени ритуали, затова около 40 дни много хора усещат стъпки, тропот в къщи. Самата енергия, която витае на мъртвия човек, тя се събира и при това събиране може да се получат такива скърцания, шумове, имате чувства, че той се движи, някои хора си имали навика нощно време да стават да ходят до туалетна и пък нощно време да отварят хладилника, да пият вода и пък да се хранат. Същите тези навици понякога се усещат, въпреки че човека вече го няма една седмица и 2 седмици вкъщи. Много често хората казват, прибирам се вкъщи и им чувстват, че ще видя майка ми, която седеше усреща на егото си и ме гледаше, ме чакаше да дойде от работа. И ми чувство казва, че виждам, че седи там на егото, но аз си казвам, чакай сега, какви върша, дори започвам да говоря с нея, а всъщност това е някаква визуализация на енергията, която се събира, акумулира. И някои хора казват къде се събира тази енергия и къде се акумулира. Енергията обикновено се събира в дома, където е живял мъртвият човек. Без значение дали е починал в болница, дали е катастрофирал, дали е починал извън дома си. Тази енергия за самото комплектоване в пакет, както се казва, по съвременен начин, се комплектова в дома, където човека е живял последните си мигове. Някои хора казват, ние се преместихме да живеем в една къща в нов апартамент от 1 година, но при баща ми, при майка ми, където живяхме там, се усеща едно тропане, едно чукане, защо се получава така. Именно защото човека не е припознал новото жилище като дом, като енергийна структура и затова неговата енергия се акумулира в жилището, където се живее и 10 на 15 години, може и повече. Често се случва при такива нови жилища да не се усеща това нещо и даже хората ми питат сега къде е редно да правим това нещо, ритуал до 40 дена в новия апартамент и в къщата, където сме живели при това. Няма никаква грешка и там, и пък в новото жилище да се прави това нещо, просто по-добре е да се прави там, където се усещат, че съществува мъртвия човек и затова и период от време от 1 година не се раздават и дрехи, защото има чувство, хората има поверие, че може до 1 година, ако духа не е спокоен, да се мотае, да търси някои неща, които му трябват необходими. Обикновено такива неспокойни духове ви казах, че са хората, които самоубиват, хората, които са направили някакви престъпления, особено убийства и тем подобни неща в преживе. Понякога може да бъдат затворени също в тази капсула, да изтърпат един вид като едно тежко наказание. И в периода на такива духове, аз съм викал много често, могат да обсебват живи хора от семейството. Говорил съм по тази тема преди, може би, няколко месеца за обсебването от такива неспокойни духове, които създават такива аномалии и такива проблеми. Това са много такива фактори, които не могат в едно предаване да се опишат, но аз се стрема като цяло да можете да разберете неща, които са такива съществени. И сега много хора ще ме питат, като се комплектова енергията на човека, който е напуснал този свят, къде отива. Отива в там, където са и другите мъртви хора. Неговите роднини. Затова много често, когато се викат мъртви хора, когато вече са напуснали семействата си, там, където им е място, са отишли, се виждат хора, които са починили преди тях, наредени, понякога се виждат техните родители. Някой казват, ами как ще видим човек, ако той се е преродил? Да, те изчезват. Значи цялата структура обикновено може да се нареди цялото семейство, да се покаже бабата, която е починала, майката, бащата, а някой да липсва, да речем брат и пък по-малък брат, който е починал на времето и пък цялото семейство, който да вече да липсва от тази
картина, която се показва на мъртви хора, това означава, че този човек се е върнал на земята под някаква форма да се прероди и да изкара неща, които не е довършил и не е свършил на земния си път. А като цяло, тази структура от енергия в период от време, цикъл от време, вече се пренасочва към друго място, затова и в хората, които са наредени в структурата на мъртвите хора, когато се викат, вече много стари поколения не може да се намерят, не могат да се търсят, не могат да се изкарат, да кажем, искаш да търсиш прадядото, който е бил хайдутин, да видиш какво е правил, вече това не може да се търси този дух. Някой казва, че реинкарнация, викане на определени духове, може някой да го направи, но смятам, че вече те са на съвсем друго ниво, на друга категория, вече минават, когато се комплектова самата енергия, първите 4 дни вкъщи, след това минава на друго стъпало, което на следващите 3 месеца го посрещат там, които те да го посрещат като други мъртви духове, да го подготвят за не е толкова елементарен процес. За самия мъртвец може да е миг, може да е частица от миг, а за наземното време да бъде месеци, 2, 3, 6 година. За мъртвия дух вече е с коронично измерение и понякога за това и се разминават във време и часове, когато някой път някой мъртъв дух казва за еди кое си живо същество трябва да се пази еди какво се случи. Този период понякога се случва, че е минал, че тази травма е станала, а пък ако предстои, вече времето се разминава в период от време и дори когато искаш да разбереш какво време, той ако казва до седмица, тази седмица може да се окаже и 7 седмици и 7 месеца и се случва това нещо, рано или късно. Но времето вече се разминава и вече се получава едно огромно разминаване във времената, но като цяло може да се е случило това, което се казват и пък да предстои да се случи, ако не се е случило, но за времената вече има доста огромно разминаване, те минат в съвсем друго състояние. Но виждам, че и времето ни към своя край. Някой път, ако имате желание, ще продължа и на тази тема да говоря. Има много неща, които са неизвестни за вас, които може да ги разберете. Но сега да се развиваме с една песен на Йояна. Боиме, се казва. Сега да ви не бои тук на земния ни път, всички имаме някакви болки и страдания, да ви здравословни, боешки, пък душевни и пък сърдечни. Мисля, че в тази песен се говори за сърдечни проблеми и любовни изневери и тем подобни неща. Не знам, точно не съм я гледал, надявам се с вас да я видя. С нея ви поздравявам и пожелавам една хубава вечер. Бъдете усмихнати, ведри, правете добро и живейте щастливо, вземете си мигове, защото човек на земята да се върне, няма да бъде в съществото, което е било в момента. Затова и живеете си хубавите моменти, които са сега, а пък живот и здраве, всеки ще си отиде този свят, ще видим къде ще отидеме, когато му дойде времето да бъде по-далечко за всички нас. До нови срещи, ще се видим с вас в понеделник на живо от 19:00 часа. Хубава вечер от мен за вас.